Добър вечер, добре дошли, скъпи приятели, както е популярно да се казва, добре дошли на сцената на Кино Кабана и добре дошли на Рацио. Аз съм Петко и за мен удоволствие да водя днешното последно за месец август събитие. Изпращаме лятото с една тема, която, съдейки по количество хора, които са се появили днес в Кино Кабана, така е много близко до сърцето ви и абсолютно разбираемо защо. Предполагам, повечето от вас имате домашни любимци и това е една от причините да сте тук тази вечер. През месеца на живота разгледахме най-различни теми. Говорихме си за тайния живот на растенията, говорихме си за безсмъртие, дори обърнахме внимание на теми като пчелите. Днес завършваме с темата за животните и най-вече за тези, които са близко до нас. Ще започнем с една историческа разходка, да си отговорим на въпроса как ние като хора сме успели да постигнем тази така своеобразна симбиоза, къде е ефективна, къде не толкова ефективна, къде е етична, къде не толкова етична симбиоза с останалия животински свят. Безспорно, нашата способност и това, че сме успели да доместицираме, какъвто е термина, или да одомашним немалко количество животни, са направили възможни и нашата съвременна цивилизация. Разбира се, както ще разберем, вероятно и в днешното събитие, това си има и своята цена. А иначе ползите са абсолютно безспорни. Всеки един от нас, сърцето му вероятно е пълно с любов към всяко живо същество и най-вече към това, което си гледаме вкъщи. Така че това е темата ни днес. Надявам се наистина да ви хареса и не се и съмнявам, че ще ви бъде много, много интересно. Гостите ни са много интересни също. И вероятно това, което ще кажат, ще повдигнат много въпроси във вас. Както добре знаете, нашият начин, по който задаваме въпроси, е чрез портала Slido, sli.do, с хаштаг Animals. Задавайте вашите въпроси или пуснете любимия ви вид за животни и аз ще го разкажа от сцената. Йей, да. Разбира се, искаме да благодарим не само на вас, че сте тук тази вечер, и на нашите партньори от MasterCard, които подкрепят това събитие. Те така направиха и нещо допълнителен, така един страхотен допълнителен жест, като отстъпиха своето позициониране днес на организацията WWF. Може да разгледате техния щанд. Имат една страхотна инициатива за спасяване на мечки, или както те се наричат, спасителния мечешки отряд. На всяка една от масите би следвало да има един QR-код, който вие може да сканирате, да попълните един квиз и за награда ще получите една мечка. Няма да осиновявате мечка, но това е някакъв начин да спасите мечките. Започваме първата ни лекция. На гости ни е Стела Николова. Тя специализира в сферата на археозоологията. Не сме имали често гости от това научно направление. Само за да обясним, това е дял от археологията, който се занимава с изследване на животинските останки, откривани при разкопки, и изследва взаимоотношенията между човекът и животните в миналото. Завършила е университета в Единбург с магистърска степен и от декември 2022 година е назначена към Националния археологически музей по програмата на МОН за млади учени. Нека да посрещнем с аплодисменти Стела Николова. Благодаря на всички, че сте тук с нас тази вечер. Така, както Петко каза, аз съм млад учен към Националния археологически институт с музей и тази вечер се радвам, че ще ви разказвам за удомашняването на първите животни. Така, първо ще започна малко с една съвременна статистика, на която може да видите данни за консумацията и производството на месо в последните години. Това го слагам, защото това е просто е контраст как съвременните ни животновъдни практики се различават тотално от тези в археологически аспект, които са концентрирани в доста традиционни семейни животновъдни общности. Всъщност за последните години производството на месо пораства поголовно. Може да видите тук на картинката отляво, всъщност отделните животни. Най-много се консумират в момента пилешко месо, след него свинско, говеждо и съвсем малък дял са козите, овцете и дивите животни и конете. А кокошки в картинката отдясно, както виждате, това са убийства на кокошки в ферми, като на година се колени над 70 милиарда, тъй като с една кокошка има много по-малко месо. Всъщност, от лекцията ще видите, че в археологически план
изобщо животните, които консумираме, са били доста по-различни, най-малкото като видов състав, тъй като птиците не са били толкова развити. За да се върнем все пак в сферата на нашата проблематика, първия, който се занимава с животинските с проблематиката за първите опитомени и удомашнени животни, е Чарлз Дарвин, който през 19 век, за разлика от неговото известно съчинение за произхода на видовете, което поставя, както може би вие сте запознати, принципите на еволюционната теория, всъщност пише и второ, което е за за вариацията на животните и растенията под удомашняване. В него самия Дарвин всъщност отбелязва принципите на удомашняване, като това, че той е процес, в който животното се изменя трайно, тъй като популацията животни се отглежда от хората и това води до промени в неговия естествен цикъл на размножаване, в редукция на мозъчната кутия, както и на някои фенотипни или така на български казано физически промени, като например клепнали уши, промени в характера и други неща, които са свързани с удомашняване. Така. На тази карта може да видите всъщност основните центрове за опитомяване на отделните животни. Това, което най-вероятно ви прави впечатление, е, че кучето всъщност сме го сложили в Европа и в Азия. Това е защото, въпреки че има много изследвания правени за първите кучета, всъщност до ден днешен не е изяснен точния произход на домашното куче. Но по генетични данни е изчислено, че със сигурност има на поне 40 000 години взаимоотношения между човека и кучето, тъй като мутациите, които откриваме по кучетата, са толкова много, че са изчислени, че поне много в дълбокия палеолит трябва да са започнени тези промени. След него може да видите един от основните центрове в Близкия изток, където възниква тъй наречената земеделска революция, свързана с новокаменната епоха или неолита. Тя започва преди 12 000 години, най-общо казано, като първите опитомени животни са всъщност козите и овцете. И след това, в 8 хилядолетие преди Христа, всъщност опитомяват и говедото, и прасето. Може да ви е малко странно, тъй като в момента в Близкия изток свинското месо всъщност не се консумира, но реално свинята е една от животните, които произхождат от тук. Паралелно с това, в далечна Азия имаме един такъв втори център на опитомяване на животните, където са опитомени прасето, кокошката, бивола и купринената пеперуда. Всъщност той започва малко по-късно от Близкия изток, т.е. тук сме 12 000 години, тук започваме някъде 8. Като всъщност има много по-малко изследвания, тъй като в Китай тази проблематика не е много добре развита, но знаем, че първото домашно животно в Китай трябва да е кокошката, като изследователи поставят между 10-то хилядолетие преди Христа и 5-то, има много спорове по темата, следвана от прасето преди около 8-то, бивола 6-то преди Христа, пеперудата, купринената 3-то. Паралелно в Индия имаме един собствен опитомен вид крави, тъй наречените зебу, за които ще коментираме малко повече в детайли. И отделно хората започват да опитомяват и други животни, например в Близкия изток в 10-то хилядолетие е опитомена домашната котка, но тя запазва един малък ареал, както и се появяват животни за транспорт, първото от които е магарето в 5-то хилядолетие преди Христа, следвано от камилите, като по-ранната е двугърбата камила, опитомена покрай планината Алтай в 3-то хилядолетие преди Христа. Във второ имаме едногърбата камила в Саудитска Арабия. А в Америките имаме съвсем паралелен процес, в който се опитомяват алпаките и ламите, които също са част от семейството на камилите, просто те нямат гърбица. Като пак данните тук са малко недоизяснени, но изследователите ги поставят първите лами около преди 8 000 години, че възникват. В Америка имаме и животни, които са опитомени изцяло за месо, едно от които е морското свинче, което, въпреки че в момента е много обичан домашен любимец, всъщност така започва да се селектира от хората заради това, че се размножава много бързо. И домашната пуйка, тя всъщност възниква в първи век преди Христа в Мексико. Така. Малко за методите, с които изобщо можем като археолози да изследваме тази тематика. Един от тях е традиционно, като съпоставяме
извинявам се, като съпоставяме измерванията на черепите, тъй като, както отбелязах, при доместикация или удомашняване имаме... Така, добре. Имаме редуциране на черепната кутия, както и някои промени, например скъсяване на муцуната при повечето животни. Другия начин е да направим полова възрастова характеристика, тъй като ако на един обект имаме много новородени животни, това означава, че логично те са били раждани на обекта, а не ловувани в дивото. И разбира се, по-нови методи, които вече от 90-те са по-често срещани, които са генетични изследвания и протеинни изследвания. Протеините понякога са по-устойчиви на отделни атмосферни условия и благодарение на тях може да видим, например, наличието на млечни протеини в съдове, което да ни дава данни дали е експлоатирано мляко, както и ако останките от животни са много фрагментирани, чрез протеинен анализ можем всъщност да определим точния животински вид. Ще започнем с първия приятел на човека, кучето, тъй като това е най-старото опитомено животно. Тук на слайда виждате всъщност един стенопис от една гробница в Тарквиния, Италия, където тя от 5 век преди Христа е представено едно от най-ранните изображения всъщност на малко селектирано кученце, което прилича на съвременния шпиц. Това са най-ранните данни за така по-специализирана кучешка порода, тъй като всички други кучешки останки, които намираме по обекти, данни за кучета, всъщност са със среден ръст и средно издължена муцуна. Доста по-примитивни и неразнообразни спрямо съвременните, но както виждате имаме и такъв индивид. Основните белези, които се измеят при кучето, са промяната в размера на черепната кутия, появата на клепнали уши, промени в темперамента, както и включително в характера на кучетата има и заложено постепенно да почнат да правят мили очички, тъй като това е една специфична мутация, която се развива, за да могат да ни съблазняват един вид. Така че имаме доста промени. Както и едно по-интересен белег, който възниква, е адаптация към диета с нишесте, тъй като кучетата също традиционно са хищници, обаче през бронзовата епоха генетично виждаме, че започва да се появява един допълнителен ензим, чрез който те всъщност започват да могат да разграждат нишесте, тъй като хората, с които са живеели кучетата в селищата, не са ги хранили с богата на месо диета и всъщност те успяват да се адаптират към това нещо и до ден днешен в по-малките селца може да видите, че хората всъщност си хранят кучетата с хляб. Така, за най-ранните кучета на отляво може да видите, защото тук при вас е дясно. Добре. А не, ляво е. Добре. Имаме... Така, това са черепи на ранни палеолитни кучета и вълци, като трите са от пещерни обекти от преди 30 000 години от Белгия. От тях само този е интерпретиран за принадлежащ на куче заради промяната във формата на черепната кутия. И дълги години този череп е даван като пример за едно от най-ранните кучета, възникнали преди 30 000 години. За жалост, след генетични анализи всъщност се доказва, че запазеното ДНК по този череп отговаря по-скоро на вълк. Но сами може да видите колко е трудно само на базата на костни останки да се определят животни на ранния етап на удомашняване. Друго много интересно при кучетата е, че ако съпоставим техните генетични анализи, всъщност имаме една много по-разнообразна популация. Тук те са групирани спрямо отделни групи, които митохондриалната ДНК, т.е. тази, която се наследява по майчина линия, образува. Като от всичките в археологически план до 4-то хилядолетие преди Христа имаме различни видове кучета и различни популации, докато ако разгледаме съвременните, те са доста по-уеднаквени. Това е следствие на един ефект, който се нарича ефектът на бутилката гърло или bottleneck ефект, в който всъщност една генетично по-разнообразна популация вследствие на единично събитие
всъщност се редуцира и става доста по-неразнообразна. В случая на кучетата това, което се случва, е, че през 19 век в Англия възникват точни изисквания как трябва да изглеждат кучетата. И тъй като тогава възникват и породистите кучета, и конкурсите за кучета, всъщност те започват да смесват много малко количество кучета едно с друго, за да получат повечето породи, които са ни познати в момента, с малки изключения. И заради това всъщност в Европа и в Америка, ако сега разгледаме домашните кучета, те всъщност могат да изглеждат много разнообразни, но те произлизат от много малко количество животни. Така, как са били опитомени първите кучета? За да си отговорим на този въпрос, може да разгледаме един така по-далечен роднина на кучето, кучето Динго, тъй като, което живее в Австралия и Нова Зеландия. По археологически данни виждаме, че кучето Динго навлиза преди 4000 години в Австралия и Нова Гвинея, като е внесено със сигурност чрез хората. Генетично той е близко до азиатската група кучета, което означава, че всъщност той било домашно куче, което просто е внесено в тези далечни земи. Но самите хора, които обитават тези земи, отглеждат тези кучета, ако може да го наречем отглеждат, по доста особен начин. Всъщност това, което те правят, е оставят кучето в дивото, където то се размножава и си живее и си набавя само храна. Всяка година навлизат в техните леговища и взимат малките кучета, при което почват да ги отглеждат като свои. Има данни етнографски, че самите жени даже понякога ги кърмят, а мъжете ги взимат на лов. Това отглеждане и грижи за това животно продължава до втората му годишнина, където всъщност, когато те го пускат обратно в дивото. И всъщност това е много така интересен пример, че те хем се грижат за тези кучета, хем когато станат по-възрастни, те ги изоставят и те всъщност самостоятелно си се развиват. И може да предположим, че първите хора са имали подобен начин на отглеждане на кучетата. Това, което е много любопитно, е, че колкото и генетични анализи да са правени, всъщност до ден днешен няма точна популация вълци, от която да произхожда домашното куче, или поне още не е открита, но все още се търси точното място, където това животно е опитомено. Така, това всъщност е едно друга интересна порода куче, кучето Басенджи, което живее в Африка. Това е една от малкото така традиционни породи, които живеят с малките общества, и то всъщност характерното за него е, че не може да лае. И първоначално се е смятало, че това е защото той е изцяло смесено с вълк, и тъй като е по-примитивна порода, това още не е развило лаят като черта на удомашняване, но в последствие е установено, че липсата на лая е просто заради промяна в звуковия апарат и ларингса. И всъщност истината е, че част от дивите каниди, например някои лисици, чакали и вълци, всъщност могат да издават лайоподобен звук. И това няма нищо общо с примитивното удомашняване. Интересно е, че доста от традиционните общества по етнографски данни са смесвали кучетата си с вълци вторично. Такива данни описват европейските пътешественици из Америка през 19 век, както и имаме такива данни за Европа от естествена история на Плиний, в която той казва, че галите са завързвали женско куче в гората и са чакали всъщност вълците да го оплодат. Това се потвърждава и археологически, тъй като ако изследваме археологическата популация кучета, всъщност виждаме много голямо разнообразие, и това периодично обогатяване на популацията с вълци също е част от така картинката. Малко за самите. Следващото им животно е котката, което предполагам много у вас имат като домашен любимец. За нея имаме доста по-малко данни. Предполага се, че преди 10 000 години е опитомена в Египет, където тя остава и традиционна част от древноегипетската култура. Прародителя на първата котка всъщност е, само секунда, е Феликс Либика, или арабската дива котка, която е доста по-така тънка и с по-тънък коса. Прилича малко на уличните ни котки, но така е.
за нея знаем, че всъщност, въпреки че се предполага, че традиционно е живяла само в Близкия изток, от праисторическия период, т.е. покрай неолита от 5000-летие преди Христа, малък брой от котешките останки, които са тествани от археологически обекти по Балканите и Гърция, всъщност носят гени на ето това котенце, което за сега остава отворен въпрос. И тук ще вметна само, че от ранни разкопки в Стара Загора, от обект от късния халколит, т.е. от края на 5000-летие преди Христа, имаме всъщност култова фигурка на котка. А от остров Кипър, от 7000-летие преди Христа, пък имаме котка в човешки гроб. И може да предположим, че и на по-ранен етап има някакви податки, че котката е била част от човешката култура, но става по-масово срещана чак след римската епоха, т.е. първи век след Христа. А отделно котките се смесват в Европа с дивата европейска котка, която до ден днешен всъщност обитава и нашите земи. Сега малко за конете. Така, на слайда виждате едно животно, ако се появи, което, което изглежда като зебра. Това всъщност е един вече изчезнал вид еквид, квага. Сложила съм го на сайта, тъй като той изчезва през 19 век, обаче от неговата кожа за първ път е успешно извлечено археологическо, да го наречем, ДНК. И всъщност благодарение на това животно започват да се развиват генетичните анализи, тъй като върху археологически останки много трудно се правят генетични анализи, много зависи условията, от които са поставени костите и колко са запазени. Така, от дивото към домашното, по времето на палеолита в Европа са живеели тъй наречените диви коне или тарпани, които виждаме по пещерните рисунки. Те са се доближавали най-много до съвременно животно, което се нарича коня на Пржевалски. Това е един див кон, който живее в монголската степ и в момента е запазен само като консервирана популация, реално е изчезнал в дивото. Интересното е, че той е неизменна част от загадката, свързана с опитомяването на конете, които възникват доста късно на фона на другите животни. Така, всъщност най-ранните ни данни за домашни коне, тук картата не се появява, но нищо, възникват в 3000-летие преди Христа, т.е. бронзовата епоха, като от генетични данни знаем, че те са опитомени в басейна на Долна Волга. Обаче имаме редица обекти, в които имаме голямо количество конски останки още от по-ранната праистория, т.е. от 5-то и 4-то хилядолетие преди Христа. Установено е, че тези останки от коне всъщност принадлежат на въпросния кон на Пржевалски, с който всъщност се е смятало, че той не е могъл да бъде опитомен от хората, тъй като той не се е подавал изобщо на опитомяване. Имало е множество опити от изследователи да го домъкнат в Европа, например, обаче той отказва да се размножава под когато е затворен. Но явно в тези древни общества хората по някакъв начин са успели да накарат тези коне да общуват с тях. Това е един обект в Казахстан, Бутай. В него са открити множество конски останки, сред които част от тях всъщност те са определени, че принадлежат на въпросния кон на Пржевалски и по зъбите им всъщност има следи, които са характерни за юзда, което означава, че този кон е бил и обяздван, а в керамиката от този обект през въпросния протеинен анализ всъщност са открити следи от конско мляко. И това означава, че всъщност част от тези диви коне са все пак успешно са били опитомявани и удомашнявани от хората на някакъв по-ранен етап. Но в последствие, със сигурност, когато са правени генетични анализи, се вижда, че популацията на конете от басейна на Волга и Дон тотално завземат всички обекти. Тоест, от 3000-летие нататък въобще няма данни за домашен кон на Пржевалски или на която и да било друга конна популация. Възникват и множество породи коне, като за някои имаме данни от средновековието. Това е тъй наречения арабски кон, който освен така изменена носна дъга, има и едно по-малко ребро.
Това е един много елитен ездитен кон, като най-ранните данни за него всъщност имаме от иконографски данни от средновековни миниатюри. Тук може да видите от хрониката на Йоан Скилица, всъщност битката на Тервел, но тъй като самата хроника е илюстрирана по-късно през 12 век в Сицилия, можем да предположим, че просто художника е виждал такива коне и до момента не знаем дали всъщност самите прабългари са имали арабски коне. Друг вид кон е тежкотоварния средновековен кон, който изглежда така с доста набити пропорции и леко смешен. Този кон е селектиран заради рицарите през средновековието, които е трябвало да яздат доста по-масивни животни. Интересното при промените, които настъпват при коня при удомашняване, е свързано с нервната система на животното. За да изпълнява определени алюри, като ето този ход, който виждате на исландския кон, има данни, че се развива определена мутация, чрез която животното успява да крепи баланс. Всъщност, алюрите, чрез които конете дефилират на конни състезания, една част от тях се възпитават, обаче друга част те всъщност не могат да изпълнят, ако нямаха предварително изменение в техните гени. Не всички породи коне всъщност могат да правят това движение с толкова високо изнесен напред крак. Сега за говедата. Говедото, дивия му прародител е турът, или бос примигениус, както му е латинското име, което е животно с много големи размери и рога. За първ път е опитомено в Близкия изток през 8 хилядолетие преди Христа и в последствие имаме второ независимо събитие, в което пак тура, само че популацията от Индия, е опитомена в Индия през 6 хилядолетие. Резултатите са така доста видни. От Близкия изток произхождат ето тези крави, които са тъй наречената санга, които доста напомнят на вид реконструкциите на тур. Те са традиционни животни за Северна Африка и отделно от него произхожда и домашната крава, която е с доста къси рога. А в Индия от популацията турове всъщност се появява тъй нареченото зебу, което е една доста интересно изглеждаща крава, която има силно изразена гърбица. И всъщност това, ако сте запознати, е свещената крава на Индия, която там не може да бъде убивана и съответно е пазена. Тя има и доста специфичен така вид. Към кравите са били много ключови за ранните земеделски общества, тъй като те са били впрягани в рало и са помагали за... са помагали за земеделието. Тук може да видите богинята Хатор в Древен Египет, която всъщност е санга крава, както и някои така черепи на крави с големи рога и турове от обекта Чаталхююк в Турция се намира от 5 хилядолетие. Всъщност знаем, че в ранните общества кравата е била с много особен така статут, щом даже и богиня на любовта. Интересно е, че от нашите земи имаме една находка от капитан Андреево, в която тя е от края на 6 хилядолетия преди Христа. Имаме мъж, който язди и бик. И това е доста любопитно, защото коня е опитомен 2000 години по-късно. И това показва, че всъщност хората още преди да опитомат коня са имали идея да яздат така голямо тревопасно животно. И ще се върнем на кокошката. Имаме още два слайда само, която е опитомена в Азия, предполагаемо преди 10 000 години, но най-ранните кокоши останки сигурни, с сигурен археологически контекст, са от 5 хилядолетия преди Христа в Северен Китай. Кокошката всъщност възниква от дивата китайска кокошка, която обитава доста голям ареал. Внесена е в Европа едва през 5 век преди Христа и много рядко се среща всъщност по археологически останки. Една от причините е, че първите домашни кокошки всъщност не са могли да снасят толкова много яйца, като това е било доста сезонно. Тази мутация, чрез която те могат почти всеки ден да снасят яйца, всъщност възниква едва през средновековието, като допълнителна селекция. И до тогава всъщност даже рядко откриваме яйца от кокошките, като те са били ценени като цели животни.
Въпреки, че кокошката на пръв поглед не ни изглежда кой знае колко изменена, всъщност имаме и по-идиотски породи, каквато е полската кокошка, която, както виждате, има много пернат гребен. Обаче всъщност това не е само физическа, така да го наречем, физическо изменение. Всъщност това, което се случва при тази кокошка, е, че черепната ѝ кутия, когато се родят, развива определена херния, чрез която самата черепна кутия се деформира и вече върху тази издутина всъщност се появява този гребен. Тоест имаме всъщност селекция и на декоративни кокошки с определени заболявания. Ще завършим и с малко така данни за домашните насекоми, за които така, на пръв поглед може да ви се стои странно как имаме, нали, в тема за опитомени домашни любимци. Всъщност купринената буба е едно от много ключовите животни за развитието на китайската цивилизация и като цяло текстилното производство. То е единственото официално опитомено животно. Преди него всъщност хората са залагали на дива куприна, която са взимали от какавидите на множество нощни пеперуди от различни видове. Например, тези сатурниди са едни от така популярните. И имаме данни, че на много голям ареал в Китай, Индия, че даже и в Древна Гърция са взимани какавиди на пеперуди, които са били ползвани за куприна. Но в Китай това, което се случва, е, че хората успяват да опитомат купринената пеперуда или бомбукс мори. Това е един всъщност най-ранния запазен китайски ръкопис върху куприна, тъй като те я ползват и вместо папирус от 4 век преди Христа, династията Хан. А всъщност особеността на култивираната куприна е, че тя се произвежда от какавидите на определена пеперудка, която всъщност чакай, ще върна. Която ето... Опа. Не? Айде, де. Така. Ето тази пеперудка, която всъщност е изменена. Мъжката такава пеперуда не може да лети и всъщност тя не може да се размножи без намесата на човека. Данни за такъв тип мутация при тази пеперуда започват от 2 хилядолетие преди Христа, когато са откривани пашкули с доста по-финна нишка, тъй като дивата куприна всъщност, която се взима от пеперудите, тя е доста по-груба и не толкова финна. Това, което се случва при куприната, е, че за да получите много финна нишка, всъщност трябва насекомото да бъде сварено живо в какавидата. Поради тази жестока практика, всъщност в много места, като Индия, е било забранено в храмове да се купува куприна, тъй като това е предполагало смъртта на животното. Но, както може би сте запознати, китайската куприна става една от най-скъпите суровини в древността, който през династията Хан в 5 век преди Христа, който е изнасял куприна, е бил наказван със смърт и реално тайната за куприната и това, че се произвежда от точно определена пеперуда, всъщност е била строго пазена. До ден днешен всъщност куприненото производство е едно от така най-големите, тъй като този текстил вече се възпроизвежда масово. И бе, мисля с това да финишираме. Хайде. Така, благодаря ви за вниманието. Чуваме ли се? Да. Окей, приятели, време е за една бърза 15-минутна почивка. Вземете си нещо за пиене и горещо препоръчвам да проверите и нашия щанд. Постарали сме се да направим и малко по-тематична селекция. Моята препоръка е книгата на Дейвид Атънбъро, която е неговия поглед за това какво предстои на човечеството, какво се случва всъщност сега и какво ни предстои в бъдеще. Едно истинско национално съкровище, световно съкровище е Атънбъро. Така че горещо препоръчвам тази книга и разбира се, не забравяйте да проверите и щанда на WWF. 15 минути и продължаваме. Окей, приятели, продължаваме с втората ни лекция. На гости ни е доктор Мила Бабадова. Тя е известна в социалните мрежи под името Козата Ани. Тя е ветеринарен лекар, основател на клиники Добро хрумване. През 2011-та доктор Бабадова получава награда на публиката на Българския хелзински комитет Човек на годината за активната дейност по темата за насилието на животните, вследствие на което
Особената жестокост към животни и боевете с животни са квалифицирани като престъпление в наказателния кодекс. Няколко месеца по-късно тя е включена в класацията 100 най-влиятелни жени на България на вестник Капитал. Нека да посрещнем с аплодисменти доктор Бабадова. Не знам дали работи това. Работи. Здравейте, мили хора. Здравейте и по-симпатични същества на четири крака. Видях, че има доста. Не искам да ви обида, шегувам се. Разбира се, днес ще ви поговоря малко за поведенческата медицина. Или как успяхме да докараме домашните си любимци до хапчета за нервички. Защо тази тема е много важна за мен? Защото, както говорихме в началото, домашняването има своята цена. На този етап, какво се случва, когато човек се седима домашен любимец? Не говоря за вашия случай. Разбира се, вие сте постъпили много разумно, но повечето хора минават покрай зоомагазина, виждат едно сладко кученце, взимат най-емоционалното решение на планетата, гушкат го, дават някаква сума пари, се прибират вкъщи с огромен набор от глупости. Легалца, панички и прочие неща. И очакват това създание, което допреди малко е живяло в аквариум, да има поведението, което ние очакваме, без да му обясним как. Тоест, не можеш да се качваш на дивана, ама ела да те гушна малко на дивана. Не взимай от масата, ама дай да ти дам маничко. Тоест, ние не изграждаме някаква връзка с това животно, обяснявайки му какви са правилата, защото каквото и да си говорим, за да живееме заедно добре, те трябва да знаят правилата. Който да и дойде в дома ми, трябва да знае какви са правилата. Но не можем да очакваме от ново същество, което от друг вид, да разбере какви са правилата. До момента, в който много хора казват, моето животно от качалка, не го искам, в най-добрия случай отива на село, в най-лошия случай отива в приют, ако, разбира се, има място, където да го поемат. Какви проблеми може да има поведението следствие на това, на тази езикова бариера, защото според мен, буквално да си го кажем, това е езикова бариера помежду ни. Ние нямаме еднакъв език на тялото, ние не говорим един и същи език. И проблемите, които се появяват в последствие, могат да са изключително, изключително неприятни. От страхове, именно, фобии, безпокойства, агресия, компулсивни разстройства, когнитивен дисонанс, девиации на поведението, всякакви, каквито може да ви хрумне. На този слайд, верно, че от 2014, но не можах да намеря по-новичък, с повечко данни, става ясно, че в света най-много като процент, ето тук, са евтаназиите на домашни любимци заради поведенчески проблеми. Не рак, не бъбречна достатъчност, не диабет, не каквото и да е заболяване, а поведенчески проблем. Тоест това са хора, които са се отказали от любимеца си и той е приключил житейския си път. Затова тази тема е толкова важна за мен. Сега тук съм ви сложила два слайда, в които да можем най-общо да покажем, че всъщност животните имат език на тялото, и който, ако ние успеем да разпознаваме, ще можем да знаем какъв е проблема. Едната, примерно, картинка показва за котките, които си лигавят. Много често хората намират това за смешно. В повечето случаи е свързано с много стрес. В моя случай на едната ми котка е когато е щастлив. Ненормално поведение по отношение на туалетните навици. Доста неприятен проблем. Изключително често среща при котките, но и кучетата не са спасени от това. Намаляване естествено на апетита. При котките също ексесивния груминг, т.е. котка, която изключително много се ближе. Не можете да си представите, като бидейки дерматолог ветеринарен, колко често ми се налага да вода разговор с хората как обгрижват домашната си котка, за да разбера дали е с алергия или е просто с обсесивно-компулсивно разстройство.
В следващия слайд съм ви сложила няколко картинки. Горе-долу процентно показват кои са най-честите поведенчески сигнали в поведението, които могат да ни дадат някакъв сигнал, че нещо не се случва както трябва. Между тях са и криенето, между тях са и обикалянето напред-назад като шугави, крещене, лаяне, рушене на къщата и така нататък. При котките нещата са малко по-особени. Също се оказва, че един от най-сериозните проблеми в ветеринарната медицина е диагностика на болка при котка. Защото какво? Cats are jerks. И никога не показват, че имат проблем. Затова си имаме така наречените графики за демонстрация на болка. Последната котка, тази, която ви е най-вдясно, изпитва силен дискомфорт. Едни от най-честите проблеми при котките, първо ще поговорим малко за котки, един от най-честите проблеми при котките поведенческите е агресия. Това е най-честата причина една котка да отиде на село или, иначе казано, на майната си. Агресията при котките може да се породи поради хиляди причини. Защита на поколението си, боеве между котки, съжалявам за дъжда. Пауза, добре. Дъждовна пауза. Но от друга страна, тревата се полива в момента отвън. Софийска община. Тоест, напочвам. Благодаря. Най-честото нещо, което ми се налага да обяснявам, когато дойдат хора с проблеми с котка, която е агресивна, е да им обясня нещо изключително елементарно за котките, което смятам, че всеки, който има котка, би трябвало да знае. Котките имат два комуникационни канала. Бой и маркиране. Джъркс. Но това е начинът, по който те комуникират. При котките включително има нещо, което се нарича пренасочена агресия. Тоест, ако котката по някакъв начин е по някаква причина, най-често, ако не е кастрирана, това е сексуална и териториална, за да се докаже във вашето малко общество, тя трябва да... Единственият начин, по който може да се изкачи в иерархията, като се сбие с някой. Зато това е смешно, но много хора влизат в Пирогов заради това нещо. Защото какво? Някой си е издразнил котката и просто не я е кастрирал. Маркирането и уринирането на неправилни места също е начин на комуникация при котките. Като има дори разделение на начина, по който се отпишка там, където не трябва. Ако е като на първата картинка на хоризонтална повърхност, котката по-скоро изявява някакво недоволство. Ако е обаче вертикално и е свързано с вас, най-вероятно има сексуални помисли към вас. Друг поведенчески проблем при хората е така наречената хиперестезия. Да, вие ще кажете, много сладка котка, много е забавно. Как си гони опашката, много смешно. Всъщност това е един доста тежък проблем, който може да се дължи на много неща. Както винаги в медицината. От алергия до нервно разстройство. И разбира се, в повечето случаи се решава с хапчета. Но със сигурност, видите ли котката ви да прави така,
Недейте да си мислите, че тя просто се забавлява с невидимите си приятели. Обсесивно-компулсивно разстройство. Разстройство, разбира се. Може би 80% от хората тук имаме такова. Нали? Много често котките дъвчат кабели и всички си мислят, защо го прави тази котка урод. Не, урод просто има обсесивно-компулсивно разстройство. На първата картинка котката с изключително интелигентния поглед просто си ближе много ексесивно абдоминална зона и е причинила това. Страх. При котките страха може да го видите да се демонстрира по два начина. Първия и втория. Когнитивен дисонанс. Тук ви представям Елена. Това е моята лична котка. My spiritual animal. Нарочно съм сложила тези две снимки. Те са с разлика 3 секунди една от друга. Виждате ли разликата в погледа? Но е яка, ама... Малко... Защо ви говоря толкова за котки? После ще мина и на кучета. Наскоро, съвсем скоро всъщност, попаднах на пост в една от коткарските групи, които аз естествено като коткар доследя. За едни хора, които ще го прочита за тези, които не виждат. Здравейте, котаци и котани. Имам едно питане за нашия котак Феликс. Две котенца с ръчице. Често ходим... Не мога да го прочета така. Често ходим на разходка с колата и защото той много обича, това е любимата ми част, той много обича, но това дишане като куче... Според вас тази котка окей ли е? Много ли обича? Колко пъде обича? Котката хипервентилира и е много възможно да направи отток на белия дроб, от който да умре. Разбира се, ще ми да мина кученца. Много е сладък. При кучетата страховете и фобиите са нещо, което най-често се среща като поведенчески проблем. Страховете и фобиите, уверявам ви, много е неприятно да се живее с страхове и фобии. Като човек, който няма фобии, го разбирам. И тук най-вече ми се иска да обърнем внимание на фобията от звук. Това обикновено са грамотевици, бури и непрекъснато ми бяга тази дума, fireworks, заря. Благодаря. Това е един от най-големите ужаси, които можете да причините на едно куче. Сега, дали защото слуха му е по-добър, дали защото някаква друга причина, дали защото има предпоставки някакви това куче, да не се чувства уверено, но причината трябва да я намерим. Затова много ви моля, когато наближи нова година, да не се обаждате на 31-ви в клиниката и да ми казвате, да ви питам какво да му дам, че много го е страх. Обадете се 2 месеца по-рано. За да започнем по-утрано да се погрижим за това животно, защото нещата, които съм виждала от фобия от заря, благодаря, всъщност най-страшното нещо, което съм виждала, е кръвта по вратата в къщи от ногтите на моето куче, което се опитвало да се някакси шмугне в хола и цялата врата беше в кръв, ногтите бяха изпилени. Вината в случая, първо на тия, които тръщат, и втора е моя, защото не съм се досетила, че това куче, показвайки всички сигнали, че тук не е съвсем стабилна, е добре да започнем по-отрано. Другото много често разстройство е напрежението от изоставяне, страха от изоставяне. Обикновено това продължава между 10-15 минути, след като оставено кучето, но, както винаги при животните и медицината, може и с часове. Това са онези кучета, които вие чувате по цял ден да крещат в къщи, да лаят. Това са тези кучета, които рушат в къщи. Те не рушат, защото скучаят, а защото са изплашени, че ще ги изоставите. По отношение на агресията, при кучетата също имаме няколко типа.
Естествено, започваме с сексуалната и териториалната. Отново, предпазване на по-малките. Обсесивно-компулсивни разстройства също. Страхове. Комуникация в общество. И защита. Какви са важните умения, за да решите проблема, който има вашето животно с поведението? Първо, трябва да имате много търпение. Ако си мислите, че ще дойдете и ще ми кажете, ми тая котка пикае навсякъде, какво да направи или ще я фърля. И ако си мислите, че ви кажа, ето ви това хапче ще мине за 3 дена, няма да стане. Така че, преди да си вземете животно, напомням, то пуска косми, понякога мирише и може да имате проблеми. Мотивация. Трябва да имате много мотивация да решите този проблем, защото наистина най-лесно е да закарате кучето или котката на село при баба някой, което само това е липса. Teamworking. Работата по поведенческите проблеми е изключително отборна. И тук е момента да спомена с кого, към кого може да се обърнете. Естествено, може да се обърнете към лекари, не към беге мама, и към професионални треньори. Ще спомена един треньор, който днес присъства тук, но след малко, защото имам специален слайд за него. И най-важното за мен лично е уважението към вида, но и към индивида. Имайте предвид, че когато аз преглеждам котки, почти не ми се налага някой да ми ги фиксира. Знаете ли защо? Защото знам, че котките са джъркс. И трябва да внимавам. И трябва просто да я оставя да се чувства, че тя командва парада, че тя е този, който диктува какво се случва. Ръцете ми са изключително чисти от към дръскотини, мога да се похваля. И тук е момента да спомена Тони от City Dogs BG. Разкошен човек, който ни е показал много неща по отношение на поведенчески проблеми, но и който си направи труда да направи един постер, който седи в нашите чакални. 8 начина да помогнеш на кучето си да е по-спокойно при посещение в ветеринарна клиника. Бих направила такъв и за котки, но не да ми се казва, аз не мога да бъда, защото то не обича. Аз медицина по телефона на този етап не мога. Има неща, които ми трябва на място да направя. Ако дойда в дома ви и ако кучето ви или котката ви е притеснена, по-скоро аз ще пострадам. Затова подготвяйте ги тези животни за това. Най-лесно е, като си вземете куче, тук видях, че има бебе, избрали сте си лекар вече, надявам се, посещавайте го от време на време. Ей така! Минавайки покрай кабинета, влезте, почерпете кучето, дайте на лекарите да го почерпат. Или котката. С котката е по-сложно. Разбира се. Можете да най-добре е да покриете клетката, така котката ще се чувства по-спокойна. Разбира се, има и хапче. Мога да ви го препоръчам, но в цял свят се препоръчва. Но най-добре се опитайте и вие да не си надупвате менуар в колата, като я водите насам. Щом животното ще бъде подложено на стресова ситуация, не е необходимо допълнителни стимули да има. Кои са важните въпроси, които трябва да си зададем, когато помислим, че животното ни има някакъв поведенчески проблем или нещо се случва? Първият въпрос е какво е това? Дали котката си играе с мнимите си врагове в 4 сутринта или с хиперестезия? Дали кучето ми обича да яде дърво и руши масата, или просто го е страх, че ще го изоставя? Втори въпрос е защо? Защо трябва да променя каквото и да било? Защото ако не може да си говорите на този въпрос, по-добре потърсете друг дом на това животно. Защото смятам, че най-голямата мотивация е, че това е най-добрият ви приятел. Как да променя нещата? Казах ви. Четене в интернет, не в БГ мама. Хора като Тони, ветеринарни лекари, хора, които се занимават с поведенчески проблеми.
Какво да променя? Тук има много неща, които може да направите. Може да промените средата, може да промените себе си, може да промените дори мястото, на което живеете. Имам едни клиенти, които ще ви покажа после една картинка, които така промениха апартамента си, че аз бях искрено впечатлена, но факт, че дете им котки спряха да се бият. По отношение на терапията на поведенческите проблеми, какво можем да направим? Контрол на средата, модулация на средата, позитивни стимули, медикаменти и, разбира се, други. Контрол на средата. Това, което виждате, са две снимки от нашата клиника, от едната ни клиника. Така пребивават котките при нас. Виждате клетката. Има покривало. Най-важното. Изнудих един от фирмите, с които работим, да не ги направи. Идеята е да се покрие клетката за животни, които са повече в стрес, защото е доказано, че има състояния, при които отток на белия дроб може да бъде спрян само, дори само, ако животното бъде поставено на тихо и тъмно. Отток на белия дроб. Смъртоносно състояние. Освен това, в клетката, дупето на тая котка, дори не се сещам коя е, е кацнало върху едни миди. Това се продават в зоомагазините, къщичка за котка се води. Ние ги взехме, защото първо за котката е важно да може да се скрие, второ е важно да може да се дезинфекцира, защото е пластмасово. И третото, което е като позитив, котките обичат да седат на високо. Дори да е 20 см, 25-30, тя се чувства по-спокойна. Очевидно. Модулация на средата. Това е за тези хора, за които изпоменах, които си модулираха апартамента. Както казах, котката е животно, което обича да е на високо. При много стресирани котки, при среда с много котки, много често има конфликти, защото, както казахме, те контактуват с бой и маркиране. И по тази причина котката трябва да има начин да се изниже. Равчета по стените. Сигурно сте гледали хиляди такива клипчета, как хора са си направили къщата, колко е сладичко и така нататък. Сладичко е, но и същото време много работи. Позитивни стимули. Една добра новина имам. Кучетата и котките са рушветаджии. Много обичат по черепки. Работи. Безотказно. Винаги можете да използвате позитивните стимули. Само внимавайте как ги използвате. Защото едно е да му ги дадете веднага, след като е направил това, което искате и това, което трябва да се случи. Друго е да му го дадете и така просто, защото то вчера беше много добро. Не. На секундата. Държиш се добре. Бам! Почерпка в устата. Не си остриш ногтите вече там. Бам! Почерпка. Веднага. Медикаменти. Разбира се. Истината е, че това е последното, което трябва да пробвате. Трябва вече да сте минали през Тони, през интернет и чак тогава да стигнете до хапчета. Това е един от претендентите. Ние всяка година с една приятелка си правиме двете, световно по великденски яйца. Това беше един от моите претенденти. Прозак. Разбира се, има и други медикаменти, които може да използвате, но моля ви се, допитайте се до лекар преди това, тъй като имат някои странични ефекти, които подозирам, че доста от вас знаем. Други. Това ми е любимото. Тук виждате Thundershirt или тениска за бури. Когато едно бебе се разплаче и като го повиете, то се успокоява. Защото, подозира се, се връща към силно казано спомените в утробата, където е най-сейф, най-спокойно, най-защитено. И ни умни хора са решили да пробват това с кучета. 47% от кучетата показват подобрение. Само от това. Плътно опънато, по животното, няма да се задушим, моля ви се, този разговор говорим всеки път. Хубаво опъвате и животното ще се почувства по-добре.
Благодаря ви. Окей, приятели, 10 минути почивка. Задавайте вашите въпроси, сайтът е sli.do, хаштаг Animals. Продължаваме с дискусия след 10 минути. Добре. Приятели, надявам се сте настанили удобно. Може да продължавате да задавате въпроси. Аз ще се постарая да ги курирам по някакъв начин, тъй като се трупат и трупат. И вероятно няма да ни стигне времето да отговорим на всички въпроси, но пък след това мога ви хванат на къспас и каквото е неостанало неотговорено да бъде. Стела, мила, благодаря ви първо за страхотните лекции, които ни поднесахте. Беше много, много интересно. Аз като човек, който от съвсем скоро има котка, със сигурност ми е много полезно да чуя всичко mm-hmm. това. И така поднесено, особено в интернет е далеч по-трудно. Ще ми се започнем всъщност дискусията малко с митбъстинг, нещо, което вече се случи до някаква степен на сцената, но така съм подбрал някои основни митове, които свързваме с котки, кучета, така любимите ни домашни животни. Нека си го представим като кратък блиц. По отношение на поведението на тези същества. Окей, започваме с номер едно, който да се чувствате се свободни да отговаряте. Котки, започваме с тях. Котките винаги падат на краката си. Mm-hmm. Така е. Mm-hmm. Но... Освен ако не пада от втория етаж. Защо от втория етаж? Тук ще кажа, много ви ще моля всички с котки, обезопасете си прозорците и терасите. И не само хората, които са на 13-ти етаж, защото нали, това падане ще е доста особено, а защото котка, включително падаща от втори етаж, травмите ще ви изненада колко са тежки, тъй като разстоянието е много малко и много често котката не успява да се обърне. Едни от най-тежките травми, които сме виждали, включително съпруга ми, който е невролог тук, в момента се занимава с котка, която е падала 3 пъти от първи етаж, и трети пъти има фрактури на опашките. Опашката с сериозна хиперестезия в момента клипчето, едното клипче, което ви показах, заради болеви синдром. Така че е хубаво, не се моля ви се обезопасете. Не, че има нещо лошо ортопедите да работят, но... Вярна ли е тезата, че котките са си самодостатъчни, че те не се нуждаят толкова от социална интеракция и че са по-самотни същества? Ами, по принцип, дивата котка е доста самостоятелно животно, което всъщност мъжката и женската котка почти никога не се срещат до момента, в който не трябва да се размножават. Това нещо всъщност е правило впечатление на хората. Включително в един византийски източник имаме такива данни за митологично котка-чудовище, където мъжката и женската живеят на двата края на света и се виждат само за да създадат поколение. Това чудовище всъщност е базирано на естественото поведение на дивата котка. И действително тя е доста скришно животно, въпреки че живее в гората и не е застрашена. Доста малко хора са виждали всъщност дива котка. А по отношение на домашните котки, при тях трябва ли да търсим целенасочена игра, да се занимаваме с тях така, както кучетата често пъти си го търсят, но и ние знаем, че им е необходимо? Първо, котките са си абсолютно самодостатъчни, което е едно от нещата, които така, ме кара да съм изключително запалена по котките. Втора, котките, както казах, са джъркс и там трябва наистина да изградите много силна връзка с това животно, то да ви приеме, както в къщи сама с тази клюща, която показах. Но имаше втората част от въпроса, извинявай, само нещо каза. Доколко те се нуждаят от целенасочена игра, от нещо, но, което ни е да... Но котките се нуждаят от целенасочена игра. Един от най-честите съвети, които давам на хора, които имат котки с проблеми в поведението, е да играят с котката. Но не да играят с котката, докато тя се плесне, а докато започне да диша тежко. Защото котката е хищник, ноктюрно животно е принципно и от 24 часа тя 22 спи. Но през останалите 2 часа тази кумулирана енергия трябва да изхъби. Най-лесно е, когато превърне в жертва вашия палец, докато спите, примерно, или нещо такова, но това обикновено е болезнено и е неприятно.
Затова, преди да си легнете, най-добрата играчка за котки, не дайте да инвестирате в играчки за котки, това е пълна глупост. Правете си хартиени топчета или въдички, това е нещото, което ще зарадва котката. И тук е момента да вмъкна така модерните лазерчета. Ако има коткари тук, които обичат да си играят с лазерчета, моля ви ги изхвърлете. Тъй като бихевиористите алармират, че засилва безпокойството при котки, когато е свързано с факта, че бидейки котката ловец, тя трябва да има и трофей. Когато нямаме трофей, защото той е лазерче, това може да доведе до допълнително безпокойство. Два въпроса в един. Вярно ли е, че котките мъркат само когато изпитват удоволствие? Не. А кога също? При болка също. При болка също мъркат. Mm-hmm. Добре. И дърпането на мебелите, всъщност ти го спомена. Това не се прави от злоба задължително, това е какво? При кучета или при котките? При котките, конкретно. Когато от ногтите са остред вертикално, това е маркиране, т.е. това означава това е мое. Mm-hmm. Когато ногтите са остред по хоризонтална повърхност, това е маникюр. Добре. Маникюр. Ами те трябва да имат остри ногти, тъй като... Добре. Куче, което маха с опашка, е приятелски настроено. Вярно или не? Ми, по принцип да. Но на практика не. истината е, че има значение в коя посока се маха опашката. Дали е наляво или надясно, кое е, откъде тръгва. Също така могат да махат опашки и при безпокойство, и при страх. Отново, отляво надясно. Това е универсално при всички породи? Не, това е при всички породи. Ако в едната посока е радост, ако в другата посока е искам да се запознаем, много неща са. Тони, може би, може да каже малко повече по въпроса. Добре, ще си направим отделно вече за възпитание, нали? И дресировка. Mm-hmm. Добре. Виждат цвят животните. Това също съм си го отделил като нещо доста масово като разбиране. Виждат или не виждат всъщност цветове? Къде е невролога? Виждат ли кучетата цветове? Виждат. Окей, окей. По пъпките. Добре, куче, което ръмжи, винаги е агресивно. Вярно или не? Не. Ръмженето може да е защита, може да е да ти казва разкарай се, остави ме на мира, притеснен съм, изплашен съм, ще те изям. И какво ли още и не? И какво ли още не, да. Добре, и още два съвсем бързи въпроса по отношение на конете. Вярно ли е, че спете изправени винаги? Ужасно ме е страх от коне и не знам. По принцип не. Смисъл, това ако кон не е изправена, че е седнал или легнал, не значи задължително, че нещо му има. Например, в много ферми от коне, особено по-младите си. А вярно ли е, че конете изпитват така да, тези, които ние сме култивирали, опитомили и така нататък, че те обичат да бъдат яздени? Или... Ами... И че това е нещо, което им е необходимо? По принцип, чак да им е необходимо, тя ездата винаги им създава малко изменения по гръбначния стълб. Например, много важното при ездата е, че коня не трябва да се обяздва преди определена възраст, тъй като ако обяздите един кон преди скелета му напълно да е почнал да се развива, всъщност се получават патологични изменения. Това в миналото хората всъщност не са го знаели. Даже има случаи на яздане на млади коне, при които виждаме сраствания по целия гръбначен стълб, които не, това не е добре, по принцип трябва да стои на отделни прешлени. Добре, и последно, по отношение на прасетата. Прасетата винаги да обичат мръсотията. О, не, прасето е изключително чисто животно, ще се изненадате. Първо, прасето е изключително интелигентно. Изключително интелигентно животно. Да. Второ, имайте предвид, че хората си мислят, че сме много близки до маймуните, но свинята в нас също я има. И второ, свинята също се храни мръсно, просто защото тази свиня, която ние виждаме, тя е изключително огоена и тя няма много начин как да го направи по-достойно. Но иначе, като цяло, свинята е изключително чисто и изключително интелигентно животно. Също аз тук ще вметна едно нещо. При прасетата е любопитно, че по принцип в тази свиня, която в момента отглеждаме, тя е специален подвид, който всъщност се развива в Азия и е селектиран в селищата. Но дълго време, включително до началото на 20 век, една от основните стратегии за отглеждане на прасета е била като те са пускани в диво, в гората и всъщност просто хората
сезонно са ги взимали от гората за по-студените сезони. Преди това те са си набавили и сами желъди. Всъщност до ден днешен в някои по-малки родопски селца може да видите някои прасета, които са отглеждани по този по-традиционен така начин. И те всъщност не са толкова дебели или оголени. Те даже си имат козинка и са малко по-примитивни. Но това е било традиционният начин за Европа да се отглеждат прасета всъщност. Добре, да преминем малко към археозоологията, малко към, към твоето направление. Това, което ми е любопитно е, доколко проследявайки културните практики в, в древността, може да се направи някакво разграничение в отношението ни към домашните любимци и към животните. Знаем, че в древността хората са практикували, като казвам древността, няма предвид Древна Гърция, много отвъд това. Да. Че така, в основата на религиозните вярвания на, на хората стои така наречения анимизъм. Те са приписвали така качества на, на, на животните, често пъти и божествени. Виждаме и в момента имаме оцелели такива практики в Индия и на други места. В така, археологическите сведения откриват ли са някакви доказателства, че хората са се отнасяли по-добре към животните, отколкото днес или обратното? Ами, всъщност много зависи. Например, имаме светилища, в които животните са жертвопринасяни като курбани, те са били изяждани от селището, като според писмените данни, всъщност, например, в така, пак ще кажа, пример Древна Гърция, тъй като аз се занимавам с Древна Гърция, когато са жертвопринасяли крава, пред нея са слагали купчинки, са слагали купчинки с сено и всъщност и пшеница. И тя е трябвало да си да мине напред с копито, което те са го взимали като съгласие, че тя е съгласна да бъде жертвопринесена. Докато тя самата не пристъпи напред, те не са я. А питали са я реално? Ами да, да, това, това е част от самите практики, тъй като жертвата в поне в Древна Гърция трябва да бъде, животото трябва да е съгласно да бъде жертвопринесено. Иначе имаме различни сведения. Например, в археологически аспект имаме животни, които са поставени при стопаните си в гробове, например кучета, коне, в по-ранен етап имаме и прасета и понякога кози или овце, но като нали се спори дали те са поставени като храна или като нещо по-особено. Иначе самите животни и домашните и дивите, те са били и част от религиозния свят на човека. Например, в пак в Древна Гърция, за да стане едно момче мъж, то всъщност е трябвало да убие глиган, да убие първия си глиган. Така че хората са имали доста особено и по-суеверно отношение към животните. Например, ако се яви бял елен, се е смятало за добра поличба в гората. Реално са имали доста повече, може би, почитания към тях, отколкото в момента, като са изолирани в тези големи ферми, в които просто са убивани и ние ги виждаме просто като месо, а не като, не като реални животни, с които живеем или имаме каквато и да било интеракция. Всъщност, именно тази дистанция ли е причината, поради която ние не мислим за прасето, да речем, като за сега за равно за нас, нали, това е вече друг въпрос, но, но като, като същество, което заслужава не просто да живее, да, да, а да реализира това, което му е заложено в природата и просто да живее, да живее щастливо. И задавам този въпрос, тъй като има един така интересен аргумент относно по повод тази дискусия за и против лова. Така, хората ние много, може би, интуитивно, инстинктивно подхождаме към лова като нещо негативно. Нали, че убиваме сърната, нали, това не е нещо, което следва да се случва, но, но виждаме, че традиционно, както в древността, така и се вижда и днес при съвременните ловци, се вижда едно по-различно, един по-различен тип отношение към, към животните, които те убиват със собствената си ръка. Най-де да го прескочим това вече, колко хиляди години. Да. Комуникацията ни с животни вече малко по-различна. Като толкова искаш да станеш мъж, нали, да убиеш първия си глиган, може да пробваш с нож, примерно, или нещо, каквото е да е по-примитивно, а не с пушка, защото с пушка и аз мога. Да. Така че това ми ще трябва да, трябва да го наскочиме вече. Освен това, популацията животни, всякаква популация животни, с изключение на селскостопанските, изключително застрашени. Мисля, че този спорт
доста е остаряло морално вече. Плюс това имаме и ловни стопанства, където реално животните са си развъждани за лов и просто ги пускат. Не, да, не е като не в миналото, така да отидеш в гората, да го чакаш пък да дойде и то да е нещо. Не е това да се блъскаш. И няма такива големи горски площи и ние сме им унищожили голяма част от съвременния. Да, да, да. Те на Байтош са му го водили на въженце направо да си го отстреля. Добре, сега, нали, ние като говорим за древността и за днешно време, ясно е, че, нали, в рамките на много религиозни ритуали също се виждат такива масови културни практики, хекатомби, да направим масова жертва, където хиляди животни са били така поднасени на боговете. В днешно време оцеляват немалко културни практики и всъщност съществува до някаква степен аргумента, че тези неща следва да се съхранят. Сега няма да назовавам някакво очевидни неща, като коридата, например. Тричането е един интересен пример също така. Сега, тук мисля, че няма смисъл дори да задавам въпроса. Тези практики са архаични, те са неморални и следва да бъдат елиминирани от нашето ежедневие. Може би ще ви изненадам, но популацията на кокомявки в България е силно застрашена, защото ако кацне кокомявка на коминът ви, някой ще умре в тази къща в най-скоро време. Суеверията. В смисъл, този мозък може повече. Подобни има и в Африка с лемурите. Да. Не, силно се надявам да е така. Има ли причина да сме успели да опитомим някои типове животни, а други да не сме? Да не сме. Тъй като ако погледнем набора на животни, с които сме успели да опитомим, колко са всъщност тези, които масово в момента използваме в земеделието или дори в древността? Ами, доста малко. Всъщност има археологически данни, че и други животни е имало опити да бъдат опитомени, например газелите и антилопите, но просто човека не е успявал. Още самия Дарвин всъщност си задава въпроса в неговото съчинение, защо точно тези животни, които виждаме, а не другите. И той стига до един извод, който и до момента се приема, и това е, че една част от животните просто характера им не позволява размножаване, поне примитивно размножаване в затворена среда. Тъй като животните, които човек е опитомил, те по някакъв начин са успявали все пак да се размножават в дългосрочен план, за да създадат изменена популация, докато антилопи и газели ти можеш да опитомиш отделни индивиди, но те просто отказват, поне в примитивни условия. Сега в зоопарка вече се развъждат, но ние имаме доста по-различни стратегии, доста по-големи заградени площи, вече питомни индивиди, с които разполагаме и така нататък. Макар че те опитите за удомашняване не спират. Ние в предварителна дискусия с теб си говорихме за страхотната практика да се така прибират екзотични животни. Като ветеринарен лекар, какво мислиш за тези практики? Аз не като ветеринарен лекар, а като човек го мисля. Аз смятам, че това е пълен абсурд и много е тъжно, че закона за биоразнообразието в България, защото аз мога локално да говоря, е доста добър, но контрол върху него отново е изненадващо е нулев. И по тази причина, доскоро от Русия, но там вече спря, слава Богу, но и от Словения, и въобще от други държави се внасят изключително много екзотични животни, на които мястото им не е в апартамента в Младост 4, дори в Лозенец, да, ако кажа, на апартамента. Но не му е там мястото на това животно. Има едни клипчета в интернет, всички сте ги виждали със сигурност, с едни лорита, това знаете, с едни малки животинки от Нова Зеландия, мисля. Не се изложа нещо. Как държат чадърче за мелба, и това е много сладичко. Но истината е, че тези животни, за да бъдат във вашия дом, преди това са заловени в джунглата, избити са им зъбите, защото хапят доста неприятно. Така че обикновено това са животни, които не са свикнали с домашна среда. Комуникацията с тях е много трудна, защото взимайки си куче-котка, имате някакъв шанс, то през годините назад някакви негови роднини да са контактували повече с хора и да до някъде да знаят какво очаквате от тях, доколкото едно животно от джунглата няма никаква идея защо подяволите е в Младост 4. Не си вземайте екзотични животни. Да, моля. Да. Въпрос от публиката, как да разбера дали котката ми планира да ме убие? Има книга за това.
този, който го е задал и е чел. Котката ви много често планира да ви убие. Но просто е достатъчно милостива да ви остави да живеете. Освен това, доста сте удобен, защото сервирате храна, чистите туалетна и правите някакви неща. Но иначе, ако котката ви извън шегата си позволява агресия, като за мен агресия, включително докато си играете с нея и тя да ви нарани, това е недопустимо. Котките, когато си играят, помежду си кръв няма. А ако имате кръв на ръката си, след като си играли с котка, имате проблем. Така че агресивното поведение е добре да го разпознавате. Най-доброто лечение за агресивно поведение е кастрацията. Знам, че може би тук има хора, които са против това, защото не е естествено, но няма нищо естествено в една котка. Ще се върна пак на младост 4, която е да е гранули от сутрин до вечер и вакцинирана един път в годината и обезпразитена 6 пъти в годината. Просто няма нищо естествено в това, така че по-добре я кастрирате, за да можете да си изкарвате добре времето, а не вие да кървите, а тя да седи злобно да хика някак. Вярно ли е това, като се, да се върнем пак крачка назад към митовете, че котките не се привързват към хората, а се привързват към дома? Сирич, аз изведнъж, ако стана голям, колкото е тази бутилка, тя ще си поиграе хубаво с мен и ще ме довърши, независимо дали от 15 години сме заедно, твърде, нали? Твърде е възможно, да, но... не знам как да отговоря еднозначно на това. Съвсем доскоро смятах, че котката се привързва към дома. Като си гледам дома, не ми се вярва, тия котки се привързани към него. По-скоро мисля, че понеже с времето така се случи, че мъжът ми, който обича кучета, живееше с три котки в даден етап. И виждаш как едната котка предпочита мен, другата котка предпочита него, така че смятам, че имат някакъв пресантиман към личности, но със сигурност се харесват себе си повече, нали? Това ви уверявам. Предполагам, в древността, когато говорим за селекция на определени видове, в древността също се откриват сведения за това, че хората са селектирали поради естетически причини, или това е много съвременен феномен? Ами, това е предимно съвременен феномен, обаче се появява и в Древна Гърция. Ако си спомняте на слайда кученцето, което показах от 5 век преди Христа, то със сигурност е селектирано по естетическа причина, тъй като то е много мъничко, бяло и... Всъщност такива малки кученца са откривани, но те са били много скъпи и много рядко срещани. Даже има правени анализи върху един такъв скелет от римската епоха от Египет и показва всъщност на фона на човешкия некропол, където човешките скелети са с основно растителна диета, това кученце е яло предимно месо, има 1000 заболявания, т.е. единствената причина е да го отглежда, че е толкова малко и да му дават на ръка месо, е, че си го харесвали естетически. Че даже през римската епоха имаме и посвещени стихотворения върху надгробни плочи за такива малки кученца, което да се описва, че те спят при стопаните си. А тази кокошката с хернията на главата, тя пък се появява през средновековието и реално няма причина човек да отглежда. Тя нито снася толкова яйца, нито... Да. С две думи винаги сме го правили. Да. Сега ясно е, че мисля, че това е абсолютна ортодоксия и ясно на всички, че всички тези селектирани породи са по-болни. Това е факт. Да. Аз искам тук да се включа. Не знам дали имаме опция да го направим. Да, но и като се приберете, може да го направите. Потърсете една снимка на мопс от преди 70 години, примерно 80. Ще видите, че това няма нищо общо с това, което разхождаме в момента по улиците. Брахицефалните породи са тези, които са с плесканите носове. Включително има една Европейска асоциация на ветеринарни лекари, която в момента прави постъпления. Даже в някои държави ще се опитат по-сериозна регулация и така нататък, тъй като селектирането при тези породи, защото те изглеждат много сладки. Сега съгласете си, ама всички тия с мачканите физиономи са доста сладички. Стига да не би в къщата, защото тук имаше една дама с мопс, тя може да сподели как се спи до мопс. Защото звукът е покъртителен. И миризмата, защото пръцкат доста. Но... И това пак е заради физиономията им, защото сме ги усъкатили да изглеждат сладички. Така че в последните, нека да ги закръглим на 100, тенденцията от години, тенденцията е това, което повече се продава, то се селектира и се селектира да е повече продаваемо. В случая при брахицефалите сме ги докарали до там, че те да не могат да изминат 50 метра без да
получат 6 масирани инфаркта, да се задушат от собственото си лепце и хиляди други неща. Добре, имайки предвид, че вече сме наясно озряваме като общество, това вече в публичния дискурс се говори, че това е нередно, вижда се все повече и повече. Има ли някакви постъпки, сега в България се съмнявам, в Европа поне, пък ние закъсняващо Европа, това да се случи да. И при нас. В Финландия, например, наскоро приеха закон, при който за да размножаваш определени породи, родителите трябва да имат ямара и изследване за отвърляне на някои дефекти, които се смятат, че са отговорни за лошото състояние на животните в момента. Добре, отново въпрос за опитомяването. Сега гледахме Tiger King, излязаха всякакви подобни документални филми, които показват страшни човешки индивиди, които така живеят с тези същества. Всъщност, възможно ли е да се опитомят дори някои видове, които са едва ли не символ на дивото? И тук, нали, отново говорим тигри, лъвове, мечка, вълк. Като тук хипотезата, която е постулирана, е дали ако го хванеме като много мъничко, като сирак, това е нещо, което може да се случи. Ами да се опитомат, да, и да се дресират, да, обаче да се удомъчнат, не, тъй като до момента нямаме така популация тигри или лъвове, дори цирковите, които да са отглеждани и да са по-кротки, нямаме така систематично години развъждане, но в интерес на истината, дори в древна Персия, тъй като там едно от условията на персийския цар да стане цар е било да лъвува лъвове, всъщност заради него са развъждали лъвове в тъй наречените ловни паркове или Парадизо, от които всъщност идва думата Парадайз, рай, където всеки един човек е могъл да хване лъв. От техните ловни паркове лъвовете са били, така да кажем, дресирани да не нападат твърде много все пак лъвуващите ги аристократи. И от тях всъщност Римската империя се снабдявала за Колизеума и за амфитеатрите, които да има боеве с животни. Но да, имало е такива систематични идеи да се взимат диви животни, но обикновено те са дресирани или развъждани специално за боеве, т.е. тяхната агресия е култивирана до някаква степен и държани са в клетки. Да, и тук цената е висока. Какво му отнемаме на това същество всъщност? Да. Окей, няколко конкретни въпроса, един от които стоят дълго време, беше гласуван, че на първо място, за щастие вече мина на второ, но трябва да го задам. Защо съм толкова пристрастена към дъха на котката ми? Мирише толкова хубаво. Това е много специфично и конкретно и ми е любопитно дали се среща по-често, затова ти го задавам този Кой въпрос. Кой го зададе този въпрос? Покажи се, да. Защото и аз съм... Това е някакъв странен фетиш, май се оказва. Клуб на анонимните любители на дъха на котката ми. Предполагам, че е с нещо свързано с привързването по-скоро, но да. Нещо е. Кой добре. Си? Един, бих казал, социален проблем, с който така всички ние сме се сблъсквали, освен кукуригащия петел, няма нищо по-владяващо от постоянно лаящо куче. На какво да. Се дължи най-често това? Кучетата общуват ли си вечер и затова ли се получава какафония или какво се случва? Кучетата си общуват с лайда, но не толкова. Истината ще направя една малка вметка, че котките не използват мяукането за комуникация помежду си. Те го правят понякога, много рядко с малките, но са го развили като умение заради нас. Тоест, те са се адаптирали към нас. Тоест, по-примитивният вид търси начин да контактува с нас, а ние го фърляме на село, нали, при баба ми, защото ми надраскал мебелите. При кучетата лаят, обикновено, тук предполагам, че и Тони ще потвърди, е свързан с това безпокойство от изоставяне и седенето сами. Почти във всеки квартал има едно куче, което лае нон-стоп в апартамента и всички комшии са много кисели. Но всъщност кучето го е притеснено и истински разтревожено за това, че е изоставено. Така че не е просто защото обича да дига панири. Да. Това е по-скоро за котите. Това е най-често случай. Да.
Важно е да обърна внимание на градската среда. Любопитно ми е как са се справили хората преди в миналото с този проблем. Знаем много исторически примери за това какво се случва, когато има дисбаланс в екосистемата. Днес също се повдига тази дискусия. Кучетата понамаляха в София, но котките в момента са навсякъде. Да ми се ще да вземете отношение по този въпрос. Ами, да, всъщност археологически, то по-скоро не толкова археологически, колкото от исторически сведения, имаме данни, че хората са се справили с бездомните кучета, разбира се, по доста варварски начин. Те са били убивани, когато са ставали на големи глутници в селищата. И даже това е една от причините, според някои хора, когато по археологически обекти открием голямо количество кучешки скелети някъде, да се смята, че това е просто начина да бъдат избивани в селището. Интересно е, че с котките не са имали проблеми, тъй като котките като цяло са били много малко до... реално до 20 век. Те, котката почти... в смисъл, тя е много по-малко разпространена от кучето, много по-малко индивиди има, археологически почти ги няма, тъй като те обикновено отиват да умрат на някое друго място, което не е вътре в къщата им. И с тях не е имало реален проблем, но с коне е имало проблем. Даже е имало много закони, с които се е казвало, че конете не са имали право да влизат в градски, в укрепени селища, тъй като, както знаете, те са могли да акат насякъде и това е пречело на улицата. И всъщност дори при по-големи римски крепости и средновековни крепости конете е трябвало да се паркират отвънка, да не влизат вътре в града. В съвремието по отношение на безстопанствените животни може да си направим една отделна тема, по която мога да говоря много. Преди много години имахме един кмет, който реши, че ще реши проблема като избие животни, за което похарчи няколко милиона. И ефектът беше пократителен, т.е. зеро. Защото има една наука, която се занимава с популациите, има и наука, която се занимава и с поведенията на животните и така нататък. И това са едни много естествени природни закони. Ако избиеме всички кучета, които са около нас в момента, съжалявам, това, което ще стане, ние просто ще освободим място за нова популация от диви животни вън. Единственият начин да се пребориме с голяма популация, каквато беше, защото ние сме малко късопаметни, аз помня 92-ра, когато на площад журналист, който тогава се казваше Йорданка Чанкова, имаше три глутници от по 12-13 кучета и мен ме беше страх да минавам оттам. И помня как имаше епидемия от Гана, имаше трупове по улиците, не знам ли ги помните тия моменти. Сега, вече 30 години по-късно, смея да кажа, че София е един от примерите за това как този проблем може да се реши цивилизовано. А именно по начина, който ни е вменен от Световна здравна организация, която се интересува единствено и само от здравето на хората, уверявам ви, тях не ги интересува шаро пред блока дали всички го обичат. И тяхната стратегия за борба с така, големите популации безстопанствени животни, тъй като има един санитарен минимум безстопанствени животни, който е хубаво да не го прескачаме, защото след кучетата идват котките, след котките идват плъховете, а там е по-неприятно. Единственият начин вменяване от Софийска, от Световна здравна организация е програмата, по която работи Софийска община от доста време и България от доста време. За съжаление, много общини извън София не работят, по-скоро взимат едни пари. И това е кастрирай, вакцинирай, върни на място и обезпразити. Защо? Когато го кастрираме животното, махаме голяма част от проблемите, с които аз говорих. Сексуални и териториални. Второ, не се размножава, което е много хубаво. Трето, връщате го в среда, която то познава и то си я пази. То не се освобождава празно място да дойде следващите, които от околно следващата община някой не ги е кастрирал и ги е свалил при вас. Освен това, когато едно животно познава една среда, за него е... той вече познава кой тръгва за работа в 6, на кой алармата пищи по този начин, на кой кучето трябва да се пазва от него, кой ме рита, кой ми дава храна до кофата и така нататък. Така че това е едно много по-спокойно животно, отколкото животно, което ще се нанесе сега, ако ние освободим този ареал. Единственият работещ
трайно работа, защото това говорим за трайни решения, нали? Защото ако решиме сега, дай, добре, окей, ще ги избиеме и няма да имаме траен ефект. Единственият траен ефект е кастрация, вакцинация, безпаразитяване и връщане на място. Точно така. Ма кое не е така? Да, да, хората от апаратната просто креативността им е безгранична. Да, малко... Чайте сега, че имах въпрос, кой точно си избрах, вече изключих. Можете ли да намерите един мопс от преди примерно 70 години или мопс от сега? Thanks. Айде, докато търсите, бърз археологически въпрос. Мадърския конник, знаем ли породата на кучето и на коня? Ами, всъщност това е доста интересен въпрос, за който трябваше да пиша преди няколко месеца. Всъщност при коня интересното при самия релеф е, че има някои данни, че наподобява арабски кон, тъй като имаме високо дигната опашка и всъщност доста по-грацилна фигура. Проблема е, че релеф е много зле запазен и всъщност не знаем нито кой го е направил, нито дали е местен, дали е гледал някое изображение, тъй като при антични средновековни паметници всъщност много често те прекопират изображения от други места и като цяло нямаме много данни за самия майстор. Кучето е хръдкоподобно, въпреки че действително хрътки по съвременния смисъл, долихоокранни, т.е. с издължена муцуна, всъщност имаме чак в късното средновековие. Реално преди това всичките са собственото със средно скъсена муцуна и просто наподобяват, може да са по-грацилни, но опашката му е много дълга и изглежда късокосместо, така че можем да кажем, че най-близко би се доближило до хрътка. Отново археологията от... ето го, мопс. Да. Да, съвсем различно нещо. По отношение на пчелите, от кога датира, така, от кога са ни известни всъщност най-ранните данни за, така, можем ли да говорим изобщо за одомашняване на пчелите? Всъщност или ние правим нещо друго? Ами, при пчелите това, което се случва, което много изследователи всъщност твърдят, че е одомашняване, че съвременната пчела е с по-кротък нрав. Но това е общо взето единствената физическа промяна, която имаме при тях. А данни за пчеларство всъщност са доста оскъдни. По древен Египет имаме едни цилиндрични кошери, така керамични направени, в които пчелите са слагани. Обаче, тъй като древните практики не са били много добре развити, всъщност единствения начин да се вземе меда е бил чрез опушване, т.е. наклаждане огън пред кошера и пчелите трябва да се очаква да избягат. Една част от тях, разбира се, съдушават от пламъците и умират и самия мед всъщност се овкусява по доста гаден начин. В средновековието обаче хората са били доста по-наблюдателни, като в един византийски източник описват, че всъщност пчелите са най-много се доближават до идеалния човек, тъй като те следват своя цар навсякъде. Т.е. те виждат, че всъщност ако преместят кралицата, те, да, за тях е мъж, защото в средновековието трябва да бъде крал, нали? Не може да е женска. Та, обаче са забелязали, че поне ако преместят голямата пчела, другите пчели ще тръгнат след нея и са имали доста по, така да кажем, щадяща стратегия към това да взимат да добиват восък и мед. Включително са почнали да ползват и дървени кошери. Въпрос по отношение на интелекта. Знам, че това е всъщност изследователски въпрос, който не е съвсем решен. Ние не познаваме в дълбочина вътрешния свят на голяма част от животните. И собствения не познаваме достатъчно. Да, и собствения, но от една страна ние ги смятаме за по-глупави, отколкото те са. От друга страна пък сме изклонни да се впускаме в, как се нарича това, антропоморфизиране. Дали твърде много пък да им придаваме човешки качества. Вие като хора, които се занимават с животни, ти чисто като изследовател на нашите взаимоотношения с животните, пък ти като човек, който непосредствено ги наблюдава, ако щеш дори анекдотно, какви са ти наблюденията по отношение на техния интелект и разум? Аз сега, без да звуча, нали, особено, но голяма част от пациентите ми са с IQ по-високо от средностатистическия човек в метрото. Съжалявам, наистина. Мисля, това е вид, който е
живее сред хора, които ние сме различни за тях вид. И въпреки това те успяват да комуникират с нас. Кучето успява да ни обича, въпреки всичко. Така че смятам, че животните, по-скоро ние бъркаме това, че не ги познаваме и не разбираме комуникацията им с нас. И бъркаме с глупост, но ние сме склонни да бъркаме така, ние слагаме така стигма и на хора, които не могат да комуникират с нас и ние автоматично ги наричаме глупави, а това не е точно така. Аз бих казала, че според мен животните, така по лични наблюдения, като човек, който има куче и котка, по-скоро имам чувството, че моментите ни зооморфизират, защото кучето и котката понякога идват и чисто така животински искат да си комуникират с тебе, но както ние смятаме, че те са хора, по-скоро понякога имам чувството, че те смятат, че ние сме животни и ще се разберем взаимно. Да, истината е, че много трудно човек ще ме накара да лазя по пода и да казва мъдю, мъдю, мъдю. Ето те ни зооморфизират. Но за куче и котка съм го правила. Но пък и другото е, което, нали, нещо, което аз така истински ми е неприятно, когато очовечаваме животни. Сега аз не съм безгрешна, следвам в Инстаграм пътпъдъкът Фин, който има плетени шапчици. Много е як, не мога да... Обаче от друга страна това животно... Сега, каквото да си говорим, очовечаването води със себе си много грешки и отново грешки във възпитанието, грешки в начина, по който ние се държим към тях и респективно поведенчески проблеми след това, защото кучето не е човек, котката не е малко куче. И това са много различни неща. И очовечаването ще им правим, в смисъл, ще им правим сватба на кучетата ми. Но може ли се? Това е абсолютен инстинкт. Тази кучка като роди, тези кучета са като станат на 8 месеца първото разгонване, баща им ще ги мине, ще ги оправи без проблем. Каква сватба, какви неща? Добре, давам ви възможност за последни думи на изпроводяк. Ти се занимаваш с наука, а ти с активизъм, освен че лекуваш хората. Така да, хората. Животните. Ти всъщност работиш в много интересно направление, археозоологията. Това не е нещо, което така се намира често. Защо това конкретно? Ами, всъщност първо, в България е по-рядко, има само трима специалиста, но по принцип в чужбина е доста често срещано направление на археологията. Даже традиционно си се развива с археологията още през 19 век, тъй като когато човек копае един археологически обект, основно намира не съкровища, парчета, керамика и кости. И... Аз всъщност почнах да го специализирам покрай това, че аз още като ученик исках да стана зоолог всъщност и... Впоследствие така се случи, че записах археология и беше така естествено. Естествена комбинация. Да. Да, да. Да, все пак факта, че сме живеели с животните. Горе-долу през цялата ни съвременна история, нали, в началото в един открит антагонизъм, предполагам, сме се гледали сме да не се избиеме с повечето или, от тях или ние сме ги убивали съвсем целенасочено. Факт е, че изследвайки нашето минало с животните, научаваме много не само за тях, но и за нас самите и ние някак се трансформираме заедно с тях. Аз лично се надявам, нали, да видим и някаква еволюция по отношение на, така, на етиката, пък ще това се отрази в законодателство в един хубав момент. Така че на те поставям всъщност последната дума, дали искаш да кажеш нещо на хората. Моля ви се, не търсете помощ от лекар на 31 декември. Обърнете внимание на животното си. Ако имате проблем, замислете се къде е проблема. Дали е във вас, защото не е изключено. Знам, че сме съвършени, но понякога имаме някои проблемчета. Дали проблема е в начина, по който комуникираме. Търсете начини да комуникирате с тези създания, които без да искат сте ги затворили в дома си и смятате, че ги обичате. Щом е така, направете каквото трябва. Окей. Благодарим ви много. Аплодисменти за Стела и за Мила. Благодаря ви ние.
Окей, приятели, стана късно, имате страшно много въпроси. Немалко от тях не бяха зададени, тъй като трябва да си ги зададете на, конкретно на ветеринар, но ако те решат да поостанат за попитие и вие също, може така да ги хванете на къспас и да им зададете някакво въпрос. С това приключи нашия месец на живота, но това не означава, че ние всъщност приключваме с това, което правим. Продължаваме да го правим най-вече благодарение на вас. Да видим какво имаме сега като обявление. Първо, разбира се, благодарности на хората, които ни подкрепят в Патреон. Ако ви харесва каузата да популяризирате и да говорите за наука, ако ви харесва това, което ние правим, може да ни подкрепите по най-различни начини. Разказвате на приятели, да си купувате от нашите книги, нашия хубав мърч, да слушате нашите подкасти и най-вече да идвате на нашите събития, но по-хубав начин от Патреон няма, тъй като ни позволява да планираме. Ratio.bg/support е място, където можете да го направите. Предстои следващото ни събитие на 19 септември 2023 година. Отново тук, казва се, нищо страшно. Ще си говорим за страха с двама много интересни хора. Благой Иванов, вероятно познат на вас, човек, който пише хорър, фантастичен български писател. Също така ще се срещнем с една невероятна психоложка, която се специализира във всякакви форми на психопатии. Така че, ако искате да посетите тъмната страна на човешката душа, това е вашето място. 19 септември отново на тази сцена. Какво друго ни остава, колеги, да кажа на изпроводяк. Май, че това беше. Добре, благодаря на вас, благодаря на нашите партньори. Надявам се да се видим и следващия път, надявам се да ви е харесало. Аз бях Петко Желязов. Грижете се за себе си, грижете се за домашните си любимци и се погрижете и за някой друг. Хубав вечер. Чао.